Ние сме спали. Значи, часът е 6... Не. Да, 5 без 6 без 5. И ние спахме доста добре. Хубаво поспахме, стояхме до 3 часа и спахме 3 часа. Алармата звънна, която беше доста стряскаща. И веднага станаме като някакси много бързо смисъл. Той ни лъжи. Вижте, ако лицето ми изглежда, че не съм спал 5 дена, не е вярно, спах много добре даже. Ето вижте, не е бъркотия стаята. Има такъв хелове, ама си стари, защото ходихме до магазина вчера и те не помня да спим. Сега, значи, снимаме си първото влогче, сега чуваме към много интересно място за трениране. И мисля, че знаем къде сме, ама и да не знаем. Това място е перфектно. Значи правиш... Може да си 100% и забавяме го. Значи... Мисля, че ще намерим много интересно място за трениране. И... елате. Охо! Ето стър. Тук има много ясно да поколиш от цигарите. Следват. Не знаеш, не се чуваш много хубаво. Може да не се чувам, но аз се чувам. Това е много интересно, нека да видим какво е направено, защо е направено. Долу малко чета. Значи, това е много гадно, защото е много високо и ако се продължиш да направиш мънки, си беш кака. Тъй, продължаваме напред. Продължаваме напред. Тук има врата до това. Охо, подлез. Подлез газа ми. А не, подлез бе. Подлез газа ми. Запах се фанилата. Значи, първа клас. Нека да стига прах.